Здравей, народа! Време е да ви покажа малко повече от трасето за състезанието за Радо. Старт финала на състезанието се намира на Ридо, или по-точно на местността Къщичките, като оттам се прави една голяма обиколка през покрай Боричо, покрай други такива местности, като Дабова глава и емблематични за нашия регион. Цялото трасе е 12 км, които са 99% гориста местност или поляни, като най-вече се движим по горски пътища, маркирани. Ще се погрижим да не се загубите. В тези 12 км ще бъде добре маркирано. Това, което очакваме от вас, е да сте с каска, разбира се, и с изправен велосипед. В поредица от видеа в канала ми ще ви покажем визуално във вид на влог как чистиме, маркираме и общо взето характеристиките на трасето и интересните неща по него.